Бабо, кога ще излиза новата книга на Стан? Вече нямам търпение да разбера кой е в самолета и какво ще случва с главните герои в Лос-Анджелес. Това е баба за хубост, баба, нали така викаме старите хора? Аз не мога да търпя вече. Искам продължението на Невидим. Направи нещо! Мястка да направя, да не съм врачка. Еми бъди! Нали бабите правили всичко за внуците си? Ако ми кажеш кога ще излезе книгата, ще ям от всичките ти манджи. Бабо, къде отиваш? За Гьозъм, бабе! Той е магическа съставка за всичко! Той не се ли слагаш само на фасула? Здравейте на всички, аз съм Стан и както вие така и аз очаквахме това видео от супер ново време, не само защото е Видовете баби 2, а и защото вторият ми роман вече е факт и той се казва Измамен, като това е продължението на историята от Невидим и в Измамен проследяваме приключенията, които се случват на Стефан и неговите приятели в Лос-Анджелес на летния лагер. Има много изненади, любов, измама, ютубърски, холивудски драми, въобще супер ново неща има, така че нямам търпение да го прочетете и да ви хареса колкото и на мен. Книгата е роман и вече може да я поръчате предварително до 27 май, включително от сайта на Egmont, моите издатели, за което страшно много им благодаря отново. И този път всички предварителни поръчки ще получиш нещо супер специално, а именно ето този лимитиран дневник. Така че поръчалите до 27 май получават не само книгата, лично подписана от мен, но и дневника и още една малка изненада. До сега не сме правили нещо подобно, тъй че ако искате този дневник, сега е момента, защото след това той няма да се предлага. Цената на книгата е 14,90 и първият линк долу в описанието ще е към сайта на Egmont, откъдето може да направите предварителната си поръчка. А сега продължавам към първия вид щедра баба, преди да премина към други интересни и важни неща, свързани с турнетото за това нещо. Бабо, айде да си почерпиш за моят рожден ден. Нямаш ли цяла сладка за баба ти, баба? Да си живе здраве, моето дете, порасне ти. Айде един скромен подарък от баба ти, знаеш, че съм клета старица. И пети гри. Бабо, ама ти откъде си? Много ти благодаря, ама нямаше нужда. Ай, моля се, баба, знай скромността. Ни не прилича на нашата рода. Леле, супер е, бабо, ти си ми любимата баба. Кво каза? Да си лапарачето? Любимата баба ли каза? Да, най-любимата баба. Сега да те е хубави приказки, баба. Вземи тука още малко. Скромничко, ама да се почерпиш, баба. И да ти дам нещо много ценно, моето колие. Да го носиш на битюренския си бал, баба. Ще се въздържи, баба, много е стилно. Ще ме обидиш. Ако имате такава баба, може да ви покажете това видео и съм сигурен, че тя ще ви подари новата ми книга Измамен. Сега ще ме питате и за турне. Да, ще има турне по представяне на книгата ми и ще можем да се видим в 6 града. Присъствието на събитията ще става след закупуване на книгата ми от книжарницата или мястото, на което ще бъда. Така че е много важно да знаете, ако искате да дойдете, че на самия вход на книжарницата или на мястото, на което ще бъда, ще трябва да си закупите книгата ми. Към нея ще получите и един много специален плакат, като е този тук, който ще имат само тези, които дойдат на събитията. Ако обаче сте поръчали от предварителните поръчки и все пак искате да дойдете на турнето, спокойно, няма да ви се налага да купувате втора книга, помислили сме за това и към всяка една предварителна поръчка ще получите специален билет, който ви дава достъп до турнето. Много, ама много пазете този билет, защото с него може да дойдете и да ви го поискат на входа на книжарницата или мястото, на което ще бъда, и така да ви пуснат, и не го губете, защото в противен случай няма как да получите достъп. Ние от издателството ще се погрижим да получите вашите предварителни поръчки преди турнето. Сега, преди да ви кажа точните места и дати на турнето, нека да видим онзи вид баба, която много обича да си послъгва. Бабче, какво пиеш? А, светена вода, баба, светена вода! Я дайте пи на ясче, не ще ме боли, когато май са ме урочастни. А, не бива, тази е наречена само на моето име. Нищо, дай!
Не бива така, баба! Не бива така! Бабо! Това е ракия! А на солика! Какво? Ракия! Аз не пия ракия! Сигурно съм я объркала с бутилката за разтривка! Ето, задъшавам се! Е, бабче, нищо че няма да се прави изгяда, много добре знам, че си кръкаш от неговите запаси. Не, тя неговата е сливова. Аз няма да ви лъжа, направо почвам да ви казвам датите и местата на турнето. Естествено, премиерата започва от Пловдив, така че на 2 юни стартираме от 12 часа в Пловдив, Мол Марково ТП, който се намира на булевард Руски 54 и наш партньор ще са Orange Center. След това на 3 юни от 16 часа следобед ще бъдем в София в Greenwich Book Center, който се намира на булевард Витоша 37, а на следващата седмица на 9 юни от 12 часа сме в Бургас в Мол Бургас Плаза, който се намира на Транспортна 31 и отново наш партньор ще бъдат Orange Center, а на следващия ден 10 юни от 12 часа сме в Варна, Grand Mall Варна на улица Андрей Сахаров номер 2 и отново наш партньор са Orange Center, а на 16 юни от 16 часа ще бъдем в Велико Търново в книжаница Хермес, която се намира на улица Васил Левски номер 9 и на 17 юни от 16 часа отново ще бъдем в Русе, отново в книжаница Хермес на улица Александровска номер 71. Заболяваме устата да го изприказвам това. Това са местата, това са събитията, на които може да дойдете да се видим, да си вземете книгата ми Измамен и да получите специалния плакат. И спокойно ще останем, докато има хора, докато някой иска да се види с нас, няма да бързаме, така че моля ви, имайте само търпение. Сега към следващия тип баби, онези, които вярват на безумните реклами по телевизията за всевъзможни боклуци, така че дайте лайк на видеото, ако баба ви е от тях. Баба, какво това бе? Колело за пенсионери, баба, да се раздвижвам, докато гледам сериалите. Е, откъде го измъкна? От телевизора го поръчах. Бабо, какво е това бе? Саунер колан за топеш на мазнините. Загрявай и мълнася. И за какво ти? Да се раздвижа малко какалите. Кой те излагама, бабче? Не, излагало ме, но момченце минаваше по вратите, продаваше ги и го съжалих. Да, призвиквам ви сега да спрете, да се абонирате за канала ми и да ми напишете долу в коментарите дали баба ви си е купувала някой такъв буклук и ако да, какъв е той, защото аз имам вкъщи много такива буклуци. Има ги крайно доверчивите баби, които все някой се намира да ги измами. Бабче, ей бабче! Баба, за това ли идваш? Кокошките не снесаха, утре мене пак. Не, не, бабче. Имаш ли да ми обмениш малко валута? Валута? Имам ни 500 евро. Ще можеш ли да ми ги обърнеш в левове, че тук наблизо няма банка? Ми аз не те познавам, бе, баба. Гошо? Е, щом се представи, колко лева да носа? 1000 и 50, защото не знам дали знаеш, ма то еврото се дигна. Стой тук, баба, и се идвам да разпора душека. Ето, бабче. Истински не са чедо, да не са фалшливи. Не. Вярвам ти. Ето, тук са 1000, броила съм ги на машина и още 50. Бабче, ти знаеш, утре мога да мина още 500 да обмина. Мини, мини, баба. Те затова ми викат Сузи Ченча. Със сигурност познавате и у нея баби, които са вечно начумерени и се ще намерят за какво ви се скарат, като излезнете пред блока си играете с вашите приятели. Да, за тея баби говоря. Дивената, по-тихо бе, това сръща боляса, ли тук малко дете има дето спри, не бъй срам. Ама бабо, аз съм долу. Иваке, Иванке, бързо да се прибираш горе, че ще скъсам ушите. Да играеш тия кълпазани, не дейте да ми тъпчете там, розите всичко виждам. Не се смей бе, не се смей, на майките така ли се смееш бе, а? Бързо, майките ще отивате отзад да играете пред бока, че като земайни щепки. Айде, бягайте. Имате ли баба, която ви вижда толкова рядко, че като се случи това нещо, изглежда по този начин? Ай, как е пораснало на баба детето, бе! И красавица станала и възмъжала! Пу-пу, да не са ти уроки, баба! Ой, ухранено машала на баба чедецето! Слава богу, това съм го виждал само при мои познати, както и следващия вид супер амбициозна бабка. Бабо, най-накрая завърших! Първото си висше образование. Кога започваш второ?
Ами, няма да записвам. Какво каза? Говори на здравото ми, колко обичаш. Няма да записвам второ висше сега. Как така няма да записваш? Нима искаш да си единствената в родата, която няма две висши образования? Да лепнеш така с лека ръка петното на срам и позор върху нашето семейство? Ами, просто съм готова да ставам инженер. Къде сбърках? Не ти купих с метал в първи клас или не ти обясних алгебрата в шести? Край. Подай ми, ако обичаш, онзи лист. Ето, а какво е това? Това, скъпа внучке, беше завещанието, от което ти вече не си част. Някой баби пък просто поощряват успеха на своите внуци. Аз още си спомням как моята ми купи видеокасетка, като завърши първи клас. Сега за те, които не са разбрали, макар се съмнявам да има такива. От тук може да си поръчате Измамен, от тук да се абонирате за канала ми, от тук да гледате предишната част на видовете баби, а от тук да се абонирате за канала на Стефи. Аз вече нямам търпение да се видя с вас на турнето, така че остава още малко време и ще се видим. Ай, чао!